Ти, Педро, почакай! Почакай! Извинявай, но не мисля, че можеш да ми говориш с този тон. Защо си излязъл от изправителния дом? Притеснявам ли те? Какво си направил на Ева? Не мисля, че са те пуснали да излезеш. Не сменяй темата. Кажи ми къде е Ева. Не смей да ме питаш. Кажи ми къде е приятелката ми. Изключен си от това училище. Не искам да те виждам повече. Лола Марсели, Хавиер Албала, Раул Пеня, Амая Саламанка, Мария Кастро, Марио Касас, Аро Химено, Йон Гонсалес, Guillermo Barrientos, María León, Pablo Penedo, María Cotillejo, Sergio Mur y Virginia Rodríguez. СМС. Това няма да остане така. Много неприятно. Не смени темата. Като пусна онзи гласец, аз съм едно бедно момиче, което се опитва да проходи. Тя много добре знае какво иска. Теб. Остави я на мира. Престани с глупавата си ревност. Не е глупава. Още не си дал сметка, защото си е малко бавен. Извинявай, или защото ти харесва. Ясно е. Какво ти е ясно? Не я познаваш. Вчера бях в болницата и си изградих представа. Била си в болницата? Да. Бях любопитна. Малко си и поговорихме. Лусия, започва да ми писва от всичко това. Нещата няма да се променят, но и ще станат по-зле, ако продължиш с твоите паранои. Да, ти казваш, че са паранои. Да, казвам го. И да знаеш, че няма да спра да ходя, ясно? Ако искаш да дойдеш и да помогнеш на Сара, давай. Но на мен ми харесва да работя там. Не е нужно да ми говориш така. Обичам тези хора. Няма да спра да го правя, защото ти ревнуваш. Добре. Вики, Оплаши ме. Какво правиш тук? искам да поговорим. Мисля, че не правим нещата добре. Не. Концертът беше нелегален и ти го знаеш. Не е честно децата да плащат за нашите къвги, нали? Наистина ли мислиш, че го прави от яд? Не. Аз съм професионалист. Вики, не се съмнявам в това. Ласкаеш ли ме? Възможно ли е да се говори нормално с теб? Не, ако държиш да напусна групата. Те нямат никаква вина. Моля те, остави ги да продължат. Какво се опитваш да докажеш? Наистина ли това няма нищо общо с нас? Виж, Давид, чувствам се предадена, но това е минало. Много бързо се възстанови? Не идвай тук, сякаш си ми колега. СМС работят с мен и с никой друг. Ясно ли е? Няма да стане. Трябва да си взема нещо. Една секунда. Какво става? Пуснаха ли те? Да, пуснаха ме, но Педро ме изключи. Трябва да си взема нещата. Разбра ли нещо? Не съм много сигурен във всичко това. Какво, нямаш ли ми доверие? Ако Паула беше в опасност, аз щях да ти помогна. Разкажи ми какво знаеш. Хайде. Бях в кабинета му. Ей! Идвам. Да. Една секунда. И какво? Може да е случайно, но намерих една тетрадка с същата хартия като писмото на Ева. Това не е случайност. Но по-интересно беше едно съобщение. Беше от психиатъра му. Каза, че не е идвал от много време. Мисля, че се готви да замине. Гадост. Трябва да направим нещо. Този тип е луд. Сигурен съм, че е направил нещо на Ева. Ще видя какво мога да направя. Днес ще говоря с родителите й. Не трябва да спираме. Хайде. Върви. Видя ли? Готов съм. Хайде.
Ало, доктор Перео? Да, предайте му, че е спешно. Не, кажете му, че ще се опитам да дойда. Искам да поговорим за Педро Мир. Не, няма нужда. Добре. Добре, да вървим в 56-та, пациентът чака. Извинете. Да? Вие отговаряте за това отделение, нали? Да, така е. Какво искате? Дойдох да поговорим за Франциско. Пако Делгадо. А вие сте? Сестра му. Сестра му. Пако много изостава с уроците. Истината е, че последната година беше много объркана за него. Проблемът е, че има много за учене, но няма време, защото по цял следобед е тук. Ако беше на договор, щях да го преместя. Да, но той няма да иска, защото... Али го знаете. Мисля, че ако просто му дадете друг пациент, ще има повече време. И защо не ми го каза той? Ами, защото не обича да притеснява, нито да се оплаква. Не ми се иска да повтаря годината заради това. Не, разбира се. Ако му дадете друг пациент, който е по-неангажиращ от Сара, всичко ще бъде наред. Защото ще може да идва тук, да ходи на училище, да учи, всичко. Добре, ще видя какво мога да направя. Добре. Добре. Благодаря. Довиждане. Стига си ме разубеждавала. Ще стана войниче и точка. Започваш да ставаш малко досадна. Този път не ти се обадих, за да те разубеждавам. Така ли? Тогава за какво? За да отпразнуваме заминаването ти. Много добре. Искаш да празнуваш, че се махам ли? Не. Да отпразнувам, че те познавах. Или че си легна с най-добрия ми приятел? Ще се направя, че не съм те чула. Единственото, което искаме, да не си тръгваш без да се сбогуваш с нас. Толкова година дружба не се забравят за няколко дена. Виж, Едо не ми е приятел. Стига се, Бас. Поне го направи заради мен. Само искам да бъдем тримата. Поне за малко. Както преди. Не знам, наистина. Винаги ме лъжеш и... Хайде, моля те, ако не го направим, ще съжаляваме. Добре, ще остана, но само за малко. Една бира, ще се престорим, че нищо не е станало и да знаеш, че не го правя заради Едо, а заради теб. Благодаря. Слушай, исках да те питам нещо. Обичаш ли ме? Много. Много се радвам, че дойде. Покрай всички тези проблеми напоследък. Не сме се виждали поне от 6 месеца. Да, така е. Последните няколко месеца бяха, меко казано, сложни. Чухме някои неща от дъщеря ти. Мога само да кажа, че се радвам, че си скъсала с Давид. Въпреки, че е жалко това с кантората. Да. Да. Откакто се наложи да я затворя, не можах да продължа напред. Опитах една-две работи, но нищо не се получи и сега ми трябват пари, а нямам работа. Крис, знаеш, че винаги можеш да разчиташ на приятелите си, нали? Иначе за какво сме приятели? Сигурна съм, че Пепе ще ти помогне. Хулия, не е толкова лесно, но ще се опитам. Как така? Ще се опиташ. Хайде, Пепе. Ти имаш фирма, нали? Ти си шефът. Да видим дали това ще ти послужи за нещо друго, освен да си тръгваш последен. Хулия, Пепе, не знам как да ви се отблагодаря. Не съм си мислил, че ще се стигне до тук, но ти не ми даде друг избор.
Твоят приятел Андрес ми обърка плановете. Виж, това е Мерседес. 2 кръгчета по коридора и готово. Така ще имаш повече време да излизаш. Да, но... Доктор Алварес, чакат ви за физиотерапия. Викат ме. Почакайте. Момент. Аз съм Пако. Как сте? Сара, извинете. Не ми обяснявай нищо. И слушай ме, не знам какво е станало тук. Сложил си друг човек, който да се грижи за мен. Измъкна се без да ме предупредиш. Чакай! Остави ме да ти обясня. Виж, не мога да си губя времето с хора, които бягат при първата трудност. Така че, извини ме. Не съм избягал. Да, не си избяга. Остави ме на мира. Но, Сара... Моля ви. Така че си казах, ще говоря с доктор Перео. Може да знае нещо за Педро. Притеснени сме, не знаем къде е. Извинете за момент. Ало? Летисия, сега не мога да говоря. Ще затварям. Целувки. Чао. Наложително е да го намерим, но не знам как да ви помогна. И какво точно му има? Съжалявам, но не мога да ви кажа. Колкото и да настоявате, че сте му роднина. Да. Трябваше да донеса някакъв документ, но... Въпросът не е в това, аз не съм полицай. Вижте, всеки човек има право да запази в тайна своята медицинска история, включително от семейството си. Без разрешение не мога да ви кажа нищо. Но... Вие ми казахте, че отдавна не е идвал при вас и че... не си е вземал хапчетата. Току-що идвам от тях и те си бяха там. Вижте, мога само да ви кажа, че трябва да откриете Педро и да го накарате да изпие тези хапчета. Без лекарствата може да се превърне в много опасен човек. Здравей, сине. Цял ден обикалям напред-назад, но нищо не направих. Говори ли с Вики? Да, поговорихме си. Държа се с мен като си идиот. Това е последният път, в който се държа любезно с нея. Следващият път ще я разбия. Знаеш ли, посветих половината си живот на това и мислех, че имам добри контакти и хора, които биха ми помогнали. Звънях на всички, от първия до последния. Никой ли не откликна? Не, нищо. Заради Вики сега всички са срещу нас. Може да си промени мнението. Защо въобще го казваш? Сякаш не я познаваш. Вики е жена, която е способна на всичко, за да спечели, но този път няма да успее. Какво искаш да кажеш? Че не мисля да отстъпвам, дори да не свирите цяла година. Да, татко. От връзката ти с Вики не трябва да страда цялата група. Това е несправедливо. На мен ли ми говориш за несправедливост? Напомням ти, че баща ти беше изхвърлен на улицата. Това, което направи тази жена, е чудовищно. Мислиш си, че познаваш някого, а той ти причинява това. Лети. Може ли да знам къде си? От 2 часа те чакам. Не мога да дойда, кажи на Себас. Не само, че ми затваряш телефона, но и няма да дойдеш. Виж, съжалявам, важно е.
По-важно ли от това да изпратим Себас? Скъпа, не мога да дойда. Кажи на Себас. Да, че си нещастник. Да му кажа ли нещо друго? Какво искаш? Кой е там? Паула? Ще затвориш ли или ще трябва да те чакам цял ден? Не каквото си мислиш. Ще ти се обадя. Свърши ли? С кога говори? С никого. Излизаш ли с някоя? Може би. А ти продължаваш ли? Може би, може би. Ще се видите ли днес? Невероятно. Излизаш с друга, ме разпитваш какво правя с Педро. Виж, не... Това не те засяга. И коя е тя? Коя? Мислех, че не те вълнува. Прав си. Не ме интересува. Пази се. Сара, знам, че си тук. Защо излезе от салона, щом влязох? А? Сара! Тук ли си? Какво? Доволен ли си от новия график? Да, всъщност не. Ще ти кажа нещо. Следващия път ме помоли сам. Аз не хапя. Няма нужда да идва сестра ти. Момент. Как така, сестра ми? Ами да, сестра ти, нали имаш сестра? Да, разбира се, че имам, но... Не знаех, че е идвала тук. Вижда се, че е по-напориста от теб. Притеснява се, че ще закъсаш с уроците. И е права. Така че не й се сърди. Добре, върви да учиш. И не казвай на червенокоската, че съм ти казал. Червенокоса? Да, какво ти става? Червенокосата, сестра ти. Нали? Да. Разбира се. Сестра ми има червена коса, една такава вълниста... Да, извинявай. Не си приличате много. Не. Хайде. Да, хайде. До после. Виж, аз не мога да чакам повече. Вече трябва да тръгвам. Знам. Моля те, усмихни се. Не знам, съгласих се да дойда, за да те направя щастлива, но ако знах, че... Много ме боли, че си тръгваш. Да, но... Не е само заради това, нали? Познаваме се, Лети. Знам, че е и заради Едо, нали? Той няма да те обича както аз. Казвал съм ти го 1000 пъти и мисля, че ще го разбереш, когато те разкара. Ако вече не го е направил. Не е това, Себас. Добре съм. Наистина. Мъчно ми е, че си тръгваш и че... Той не дойде. Кажи ми честно. Мислиш ли, че заслужаваш това? Лети. Никой няма да те обича както аз. Защо? Какво? Защо? Защо си ми сменила пациента? Кой те е молил? Никой. Направи го заради теб, за да имаш повече време да учиш. И какво още? Не е толкова странно, че исках да те отделя от нея. Напротив. Защото аз не искам. Точно за това, Пако. Прекарваш повече време с Сара, отколкото с мен. Защото тя има нужда от мен. А ти си моето момиче и трябва да ми имаш доверие. Аз те обичам. Ако ме обичаш, трябва да спреш да я виждаш. Не. Не мога. Добре. Добре. Мисля, че Лусия има причина да се сърди. Не се бъркай. Казвам го за твое добро. Не може да бъдеш с две жени. Не искам. Към Сара изпитвам състрадание. Не се сърди, Пако, но не ти вярвам. Може в началото да е било... Не ми вярвай. Пако? Но е така. Полудя ли?
Себа се на гарата. Моля те, отиди да се сбогувате. Лети. Андрес. Едо! Слушай, от 2 часа вися пред вратата на Педро и не видях никого. Няма го. Току-що говорих с родителите на Ева. И те казват, че не искат да я обявят за изчезнала. По телефона им звучало добре. Можеш ли да повярваш? Ще се побъркам. Не знам, но трябва да тръгвам. Имам работа. Къде отиваш? Излиза кола.